Представете си сега, че сте в празно кино и някой дойде и седне точно до вас. Или представете си, че съседът ви е пуснал силно музика от това през нощта, а като му направите забележка, то усилва повече музика. Представете си, че тъкмо заспивате и чувате жена ви как ви шепне в ухото: върви към светлината. Малко е дразнещо, нали? Представете си сега, че всички тия дразнещи хора започнат да звънят по телефона на един и същ човек. Здравейте, здравейте, здравейте! Започва телевизионната игра "Познай коя е тази дума". Днес търсим дума, която означава събитие по време на футболен матч. Когато топката влезе във вратата, думата е от 3 букви. Футболист рита към вратата и вкарва какво? Познайте и може да спечелите каса бира. Само 300 импулсчета в минута. Ало, слушам ви. Ало? Да, слушам ви. Думата е шок. Когато някой футболист карва в противниковата врата, това е шок за другия отбор. Особено за вратаря, камо ли за публиката. Шок! Да, това е шок. Шокиран съм, че сте толкова тъп. Извинете, че още в началото на предаването започваме така. Наостро, но нищо. Звънете пак. Играете за каса бира. Търсим нещо по време на матч, на което много хора, фенове, се радват. И слушам ви. Ало. Ало, Да. думата е бар. В бара много хора, фенове се радват по време на матч и пият по каса и бира. Не, подсказвам. Търсим дума, която отбелязва точка за един от отборите, когато топката влезе в мрежата. Така кажи, топката влиза в мрежата. Значи кош. Кош. Близо сте. Кош е при баскетбола, а при футбола е... кой ще познае? Кой ще познае? Следващия зрител. Играете за каса бира. Търсим събитие в футбола. 3 букви, ето, които... който вкара повече, той печели. За отборите им преди. Слушам ви. Ало. Ало. Да. Ало. Аз карах повече и спечелих. Ще се напих. Господине, ние търсим дума с 3 букви, моля ви. Думата е пор. Жена ми така ми вика: ей, пор пиян. Спечелих ли каса бира? Не. Но останете на линия, можете да спечелите. Следващия, ало. Ало. Хайде. Да. Обаждам ви се от нас, от банята. Да. Отворил съм вратата и ви гледам по диагонал. Много хубаво изглеждате. Благодаря. Та трибуквена дума има ли, да попитам аз, в средата буквата У? Защото ако има, знам коя. Моля ви, господине, моля ви, внимавайте какво ще кажете. Просто ви моля от сърце. Моля ви. Какво ще ме молите? Мисля, че думата е душ. Душ, не е душ. Ще ви подскажа. Като ви насоча към друг смисъл на думата. Щом сте в банята, по душа, значи сте... Чист. Не. Имам предвид, ако сте в банята без дрехи. Не, аз съм с дрехи под душа. Мразя да ги свалям, като се къпя, че много ми фали, ма не мокри и ставам мокър. Вижте какво. Пак продължавам да ви помагам. Ако свалите дрехите и сте без дрехи, какъв ставате? Ако съм без дрехи, ставам срамежлив. Не. Добре, ако свалите дрехите, ще останете? Ще остана по часовник. Стена. Ето го. Ку-ку. Отгоре куковицата, отдолу махал. Моля се. Не. Моля ви се сега. Какво е това? Колеги, затворете му на този скукурдрак. Луд човек, следващия, ало. Ало? Да. Кратко социологическо проучване. Ако изборите бяха днес, бихте ли гласували за Владо Кузов? Какво? Кой сте вие? Аз съм Владо Кузов. Моля ви се. Колеги, затворете му на този. Да търсим футболен термин, означаващ точка за един отбор. Следващия, ало. Хайде, бързо, няма време, хайде. Ало? Да. Думата е чук. Чук си ти! Какво още му чука с футбола? Толкова ли е сложно? Ето, подсказвам. Започва с Г, продължава с О. Гонг. Ама как гонг? Гонг е с 4 букви, ние търсим...
Ало, Да. куку, и Палома. Пак се обаждам от банята. Думата е Да. куковица. В момента по душа си мия куковицата, ма не мога да я намеря. Ама моля ви се, махнете го, затворете му телефона и линията! Не, моля ви. Какво моля ви? Не ми затваряйте и вие. Защо? Спря ми тока. Ей? Некой затвори вратата. И ме е страх. Искам да имам с някого да си говоря, че ме е страх от тъмното. Момент, колеги, моля ви се, говорете още малко с този на втора линия, трупаме импулси. Хайде. Ало, търсим следващо нещо. Какво става, когато по време на матч някой оплете топката в мрежата? Ало! Думата е тон, риба тон. Тя се оплита в мрежата. Не е това думата. Иначе Боб, като съм ял с Боб и късам мрежите. Не е Боб, следващия! Ако не е Боб, значи е ГД Боб. Не. Не е, ама е. Обаждаме се от ГД Боб, за да ви уведомим, че полицаите от нашия екип са обградили сградата на телевизията ви, за да ви арестуват за телефонни измами. Не бягайте, няма смисъл. Обградени сте от полицията. Предай се! Лягайте на